Атомни навици предлага доказана стратегия за успех. Независимо дали сте лидер, който иска най-доброто за екипа си, атлет, който се готви за състезание, или просто човек, който не може да откаже цигарите, да свали някой килограм или да намали стреса в живота си. Тази книга ще ви помогне да постигнете целите си стъпка по стъпка. Джеймс Клиър е един от водещите експерти по изграждане на навици, разказва как да удивителните постижения всъщност са резултат от дребни на пръв поглед, но значими промени в поведението ни. Въртите се в магиосен кръг от вредни навици. Проблемът не е у вас, проблемът е в системата, която използвате. Често лошите навици биват повтаряни отново и отново, не защото не искаме да се променим, а защото ни липсва правилен подход. Атомни навици дава отговор